Много яко стана. Ама наистина ти казвам, сме търсили Златка под дърво и камък. Ти гледал ли си ги тия неща? Аз ти казвам, че ще умреш. Аз ги гледам всеки ден. Значи нещо гадно ми се случва, някой ме вбисява, пускам си Златка и всичко е наред. Само като нови. Чуя това самочувствие, дето го вади хита вика или онва там за диджея. Как беше онва? Може да няма диджей. Може да го няма, да, ама... разбери. Здравейте, скъпи зрители на подкаста Гласовете с Манита Вартан. Отново сме в Лайв Клуб Пловдив, а днес имам огромното удоволствие да си поговоря с една голяма интернет сензация. TikTok звездата, Facebook звездата, а също така и звездата от Гласът на България и музикалните сцени у нас Северин Георгиев. Добре дошъл, много ми е приятно, че си мой гост и че прием поканата ми. Да се запознаем на живо. Чак звезда, в България звезди няма. Ами аз така възприемам твоята фигура всъщност, защото 70 хиляди последователи и то реални, да си го кажем както си трябва, защото това е много важно, да кажем, че са тия всички хора те следват. Са последователи всъщност? Аз знам за гледания. Аз така съм чувала, че има хора, които ги напомпват. За гледания знам. За мен в България има две звезди, Лили Иванова и Слави Трифонов, хора, които не можеш да видиш някъде по улицата или случайно. Всичко друго, може да кажем, някакви популярни хора. Да, популярни хора, но нашето задължение е да ти го кажем, защото наистина всички от екипа на Лайв Клуб Пловдив много те харесваме и не само ние. Пловдив е град, който много те обича и сега ще поразкажем малко и на хората, които ни гледат за това какво те свързва всъщност с нашия град. Добре, аз... Както казах вече, всичките познаваме както от малкия екран, така и от музикалната сцена, така и от интернет платформи. Това ли е мястото, за което ти си мечта като дете? На сцената ли се чувстваш в свои води? В принцип да, винаги съм се мечтал да съм на сцена и да занимавам с нещо творческо, музика или това TikTok в последствие дойде. Не съм се представил точно това. Но да, работил съм за това, да съм на сцена, да радвам хората и да бъдеш човек на изкуството музика, или да бъдеш звезда? Звезда? Не, да се занимавам с това, което ми харесва по-скоро. Музиката е за мен това, което съм се занимавал от малък и пожелавам на всеки да се занимава с това, което му харесва в крайна сметка, защото това носи най-голямо удоволствие и не го усещаш като работа и някакво задължение. А добре, как започна твоя музикален път? Кога разбра, че искаш да се занимаваш с музика? Учил ли си музика? Разкажи ни малко за детството. Някъде към 10 годишен започнах да искам да пея по-скоро и започнах да ходя на уроци. Аз съм от Русе, някой ако не знае, от Русе съм. Започнах да ходя на уроци, няма никой музикант в семейството ми. И нямам такъв пример, но сам започнах. Аз едно време нищо се занимавам с поп-музика, съм слушал поп-фолк и любими певици ми бяха Глория и Лепа Брена. И покрай това в последствие започнах да ходя на уроци. Всъщност не, записах се сам на някакъв конкурс, прослушване по нашата русенска телевизия. Имаше за деца. То беше такова предаване, като кой е по-и... От типа на като лъвовете, може би. Нещо средно, казваше се кой е по-и-най, не по-най, по-и-най. И беше средно, имаше състезания, имаше и пеене. Дойдох на кастинг в Пловдив, който беше във вторник и можех да си почина. И така и ме изписаха, че съм от Пловдив в Гласа на България. И аз не очаквах да стигна до този етап, до нокаути. За мен беше просто едно предизвикателство да видя докъде ми стигат възможности. И благодаря, че там е малко и доза късмет, с какви участници ще се паднеш в двубой. Всъщност само късмета ли е от голямо значение в Гласа на България или и други фактори играят върху резултата във времето? В крайна сметка, нали, таланта е представянето, но има го и това с какви участници ще се паднеш в двубой. Комплексни са нещата. В крайна сметка съм благодарен, че стигнах до един добър етап в предаването. Макар че като всяко реалити в България, всяко чудо за 3 дни и ако не работиш напред за някакъв свой успех,
то се забравя за... Според мен не е само в България така, понеже знаеш, че постоянно ни залива ефира с в днешно формати. време всяко събитие за 3 дни се забравя. Трябва да продължаваш да работиш, да надграждаш. Така е. Исках да те попитам, всъщност след това увеличи ли се интереса към теб или пак е било едно и също преди и след участие? Доста хора започнаха да ме разпознават от Гласа на България, защото аз имах някаква популярност от TikTok, но там е едно, много хора не знаеха изобщо, че пея. Ти всъщност в TikTok се изявяваш от преди Гласа, не с пеене? Да, доста от преди. С актьорска игра или? С скетчове и клипчета. Предполагам си ги виждала. Забавни. Но и както и с пеене, но тези клипчета с... Аз не само съм ги виждала, да ти кажа честно, половината наизуст ги знам. И даже ще те питам за една от героините, много ми е интересно дали е реална. Но хайде да разкажем на хората как ти дойде идеята да правиш тези клипове. И наистина към тебе вниманието е огромно в социалните мрежи. Откъде ти дойде това хрумване? В локдауна, когато бяхме затворени, всички музиканти и артисти нямахме работа. TikTok беше прохождаща платформа и всички заднъж се оказаха затворени вкъщи. Нямаше много създатели на съдържание, но всички бяха на телефоните и ровеха и започна да има много потребители TikTok. Аз започнах да го правя за забавление, да запълвам времето, защото бяхме буквално вкъщи. За мен беше забавно, нещо ново, което тръгнах да правя. И то започна да добива популярност. Клипчета станаха доста от тях популярни. Аз започнах да влагам повече старание. Сега сменям повече туалети, фонове, старая се доста повече. И се го продължавам, защото аз като започна нещо да правя, съм последователен. Дори да няма успех в началото, аз... Знаеш ли какво ми е много интересно? Понеже аз така се интересувам от интернет сензациите, при теб има едно интересно нещо. Искам да ми кажеш, ако разбира се решиш, че ще не споделиш, защо твоите клипове не ми омръзва да ги гледам 1000 пъти, а други смешки бързо така някак си се изчерпват? Нямам обяснение. Каква е рецептата? Как си подбираш репертуара или как да го кажа, по-скоро темата? Много произволно. Когато се скролвам в TikTok, постоянно ако видя нещо забавно и се представя, че мога да го направя по още по-забавен начин, се ги сейвам. Но в момента имам запазени 700 клипчета, които надали всички ще ги направя. За звуци, които не искам да направя, но няма как на куп да ги направя, но си ги имам там запазени и малко по малко си ги преглеждам най-старите и си избирам неща. Не знам... колко често ги правиш? Имаш ли някаква последователност? Когато имам време, защото аз работя доста вечери. Предния месец имам 23 работни вечери. Когато имам време през деня, достатъчно отпочинавам. В заведението карат ли те хората да кажеш нещо или... Не, точно защото... Ли се да. Те доста хора ме разпознават. Свързват го. Да, споделят ми, говорят ми някакви неща от клипчета, докато зацепя за какво говорят. Цитират някой клип. Да. Но разпознават ме, но там няма как, силна музика, виждат, че пея, няма как да им правят няма да имат моя шанс, ама аз съм си VIP и сега на живо ще те попитам, Златка истинска певица ли е и Стойчо или са твои може би от някой друг почерпени образи? Златка е един събирателен образ, аз така се я кръстих, и Стойчо на всякакви абсурдни песни. Не е конкретно една. Не е конкретна. Защото искам да ти кажа съвсем искрено, че ние вкъщи сме търсили Златка. Доста хора ми пишат коя е Златка. Да. И се решават, примерно, че като гледат някой клипче, разпознаят кой е оригиналът. И една това и съща Златка. Певица. Но не. Това е събирателен образ на най-различни абсурдни песни, народни с смешен текст или такива певици, които се държат абсурдно и звучат абсурдно. И ги правя под този образ и това е най-успешният образ. Наистина е много. В моя подкаст разнищихме коя е Златка. Както и Стойчо е мъжки образ на такива абсурдни песни, изпълнени от мъж. Наистина са абсурдни, аз направо се чуда откъде ги намираш. Просто си направих тези два образа и те изпълняват тези песни, понякога в дует, понякога самостоятелно.
но нямат еквивалент реален. Добре, а сега така ми идва на ум най-любимото ми видео за големия и хит, който и да умре след нея, ще остане. А сега съм намерил Аз съм сигурен в това. Аз, скъпи приятели, съм сигурна, че има една песен. Тя всъщност имаш много песни, но има една, която страшно много ме грабна и не знам на Златка песента дали ще остане след нея, но тази песен случайно или не се казва Следа и съм сигурна, че ще остави следа в българската музика. Това всъщност е твоята нова песен и искам да си поговорим малко за нея, защото тя наистина е много докосваща сърцето на човек, който обича хубавата музика. И някой ден след мен ще остане ли следа, че бях на този свят, че живях и оцелях, бях и млад и стар, и нещастен и щастлив, но в добро и зло отстоявах себе си. И това е последната ми песен, трета, която излезе съвсем скоро. В момента я промотирам. Това е песен по мой текст, моя музика и аранжимента е на Павел Николов. Хората го знаят от Павел Ивенц. Бек вокалите са на Михаела Маринова и си я харесвам много, както и всички песни. Много е хубава са по моя музика, но тая ми е последна. Се чувствам доста близо. И сте се събрали така доста... Добре се получи. В принцип аз ходя при Михаела Маринова, ми помогна доста по време на Гласа на България. Тя ми даваше... Ние се познаваме от работа в бара, защото както знаете, в България няма голяма сцена и всички най-известни певци работят и те по клубовете. Така е, да. Така е. И познавам всички големи, които идват. Любо Киров, Миро, Мария Елиева и Михаела. Михаела Маринова е много мило, добро момиче и ми помогна доста, когато участвах в Гласа на България. За всеки лайв ми даваше доста ценни съвети, импровизации допълнителни, които да направя. И ходя от време на време при нея на уроци да се свиря часовника, защото е млад човек, пее по нов, модерен начин. Значи ти ми отговаряш автоматично на следващия въпрос. Ще да те попитам, има ли приемственост между певците и така колегиалност от в този случай да. Поп-музиката. Всеки си е различни хора по различен начин се държат, но аз смятам, че тя е близък човек и съм много доволен от нея и това, че се включи, освен с бек вокали в песента ми, даде доста идеи за музикалната линия, дойде на записа, там също ми помагаше, за което много благодаря, както и на Павел, тя ме свърза с него. Защото търсех човек, който да работя с него за аранжименти, за песни. Винаги ми е казала да пробвам с Павел, но ме беше страх да не ми одере кожата, общо заето. Но в крайна сметка се престраших и дори имаме вече още една песен, която е готова за в бъдеще. Той ми направи аранжимента. Чудесно, значи ще очакваме, може би, албум. Дай Боже. Макар, че няма голям смисъл в днешно време от албуми, не се продава толкова много, но се е хубаво зад гърба всеки един изпълнител да има поне един албум. Това е общо творчеството събрано в едно. Да. Кажи ми, кои са най-трудният ти момент, докато станеш Северин, този, който ние познаваме, и най-вълнуващия в твоята кариера до тук? Труден, определено мога да кажа. Това с локдауна, когато ни затвориха. Допреди това малко не мислех за в бъдеще. Каквото изкарам, си го харча на момента, защото знам, че имам работа и ще взема пари другата седмица. Докато в един момент, помня го, 13 март 2020 година беше, когато ни казаха, че на другия ден вече няма да сме на работа, няма да има заведения, барове и прочие. И аз се оказах неподготвен, нямах нищо заделено зад гърба си и мога да кажа, че тогава започнах работа като сервитьор в едно заведение за 2 месеца, защото трябваше да се оцелява, найема си върви, сметките си вървят. Той за сервитьорите, доколкото си спомням, нямаше. По едно време отвориха само дневните заведения и тогава започнах да работя за кратко, докато отворят пак. Но следващата година пак не затвориха, още по-дълъг период. Макар че аз много обичам да стоя вкъщи, но когато нямаш нищо заделено,
Имало и добри страни, защото сега нямаше да можем да се радваме на твоя качествен хумор. Тогава започнах поне с TikTok да се оплътнявам времето. И това си ми остана и като визитка и съм разпознаваем с това. Но това е един от най-трудните моменти. Сега в момента мисля по друг начин. Мисля за напред. Не за момента. Иначе вълнуващ момент, може би това с гласа на България и от тогава, нали, да имам собствена авторска музика. Всъщност, точно карантината написах моята първа песен. Винаги съм си представил, че трябва да отида при някой композитор, да му платя, да си харесам песен, да си поръчам текст, евентуално да го харесам, оттам нататък аранжимент. Но когато бях вкъщи, в локдауна, реших да пробвам да си напиша нещо собствено. И така се роди първата ми песен Празен лист и така вече имам и неща незаписани. Къде могат да ги гледат нашите зрители? Къде могат да те слушат? В YouTube канала ми ги има всички песни. Имам 3,5 да речем, защото втората ми има 2 версии. Акустична и нормалната, тя е бърза песен. А също така се излъчват по музикални канали, като Box TV, BG Music Channel. Така че който иска може да ги види. Аз ги промотираме в Facebook, в TikTok, навсякъде. Мислил ли ти ми каза преди малко, че преди да започнеш да се занимаваш професионално с музика, си слушал и поп-фолк? Да. Мислил ли си да запишеш нещо? Аз до ден си слушам. Всички слушаме. Който казва, че не слуша, лъже според мен. Има такива. Аз познавам, защото работя в бар с поп-музика. Да, но пък балкански народ, балканския полуостров няма как да избягаме от моето обкръжение изобщо нито слушат, те не знаят нито новите песни, нито новите певци. Буквално има си хора, които не слушат и не искат да слушат. Но аз слушам всичко, защото от малък съм започнал с всякаква музика. Както казах, Глория си ми е любим като ден днешен, Лепа Брена. Аз мятам, че във всеки един жанр има качествени неща, така че не ги деля. Мислил ли си да пееш поп-фолк? Не, защото или някакъв друг жанр? Аз по участие, когато ме извикат на някакво частно парти, примерно мога да направя една серия, примерно ако пеят 3 серии, едната може да е смесена с балканско, Слави Трифонов, малко гръцко, да. Но нямам такъв богат репертуар да направя цяло участие и второ не се виждам в тая музика като изпълнител. Смятам, че трябва да си последователен, да правиш малко поп, малко чалга да пробваш от всякъде, а да си така се изгражда и творчество, и образ. И прочее. Какво да очакват феновете от тук нататък от теб? В момента съм спрял малко с клипчетата, защото си залагам в момента на песен. Това не е хубава новина за нас. Като свършат малко интервютата и промотирането на песента, продължавам. Имам си доста запазени. И Златка ще се появи. Така че освен песни, много забавни клипчета. Тепърва аз няма да спра. Аз също така искам да им кажем и както казах, ще разкрием какво те свързва в Пловдив. Къде в Пловдив могат да те гледат хората? Могат и да те слушат? Могат да се казват имена тук? Могат, добре. Аз работя в Вирига Пиано Бар и Синатра, която има в 4 града: Варна, Бургас, Пловдив и София. Аз работя само в Пловдив и София, така че всяка втора седмица съм тук в Пловдив и от много... Но ние ще си запазим правото да те поканим и при нас. Естествено. Да пееш в Лайв Клуб Пловдив. А също така искам да кажа, че Северин е номиниран за певец на годината в категория поп, точно на Best of Plovdiv Awards 2025, където ще бъдат почетени най-добрите имена в различни браншове в град Пловдив. Така че Пловдив те обича, Лайв Клуб също те обича и ще очакваме скоро да пееш и при нас, освен на наградите и на участие. Аз се чакам ти да дойдеш в Пиано Бар Синатра. Аз определено ще дойда и даже и ще се самопоканя за някой скетч, ако ме искаш. Ти ще си русата Златка, аз ще съм черната. Искаш ли така да го направим? Чудесно. Благодаря ти много за откровения разговор. За последно така искам да се обърнеш към по-малките ти фенове, защото освен голямата аудитория, ти имаш и доста деца, които те харесват. Това не е много похвално. Не знам дали е похвално или не. Защото важното клипчета, които правя понякога, в крайна сметка аз не говоря на тези клипове, те са излъчени в национален ефир или ги има в пространството. Аз само ги визуализирам
но доста от тях има такъв по-нецензурен пепелив език, но хората точно това правят най-популярно. Така е, но има и много, които те харесват и в лицето ти на певец, така че какво би посъветвал децата, които искат да се занимават с музика, които мечтаят, нали, да се развият, да стигнат и до по-големи сцени, да стигнат и до клубовете като пораснати, като музиканти? Какво ще ги посъветваш, за да имат успех? Първо да кажа, че това е нещо много трудно. Да си музикант в България изобщо не е лесно и е много труден път. Но това всяко нещо, за да успееш, трябва да си много последователен, постоянен, дисциплина, упоритост и да не се отказват никога, защото никога успех някакъв не идва, много рядко идва от първия опит. А много хора при първи, втори опит се отказват да се борят за нещо и минават на следващото. Така, това не е формулата. Аз работя от много години. В крайна сметка в България няма голяма сцена и най-известните работят в клубовете, но това е една много голяма школовка. Опит с общуване с публика. Жив контакт с истинските хора. Да, и с музиканти, в крайна сметка. Защото е съвсем различно, когато пееш с инструментали само и с някакви подложки, когато е жива музика. Аз в бара работя с бенд. Той е мини-бенд, пианист, китарист и дръм машина, но пак е наживо. Винаги можеш да лавираш, да изпеваш нещо друго и няма да върви инструментала отзади, както се знае той. Така че това е нещо, което е различен опит да работите заедно в екип. Така че всички да се борят за мечтите си. Аз знам, че твоята дъщеря, тя е малка, занимава с пеене, много е талантлива, но около мен има и доста други деца, които аз понеже често правя такива инициативи за деца таланти и за това исках да се обърнеш към тях, защото много пъти съм чувала да говорят за теб, да те гледат, да се кефят на всичко, което правиш. Най-много да обичат това, което правят и да бъдат много постоянни и упорити. Защото ако някой има таланта, успеха дори да не дойде от първия път, все някога ще дойде, ако не се откажеш. Може винаги да е затъгъла. Скъпи приятели, с мен беше Северин Георгиев, интернет, тикток, фейсбук, сензация и един от младите надежди на българската музика. Така че, ако искате да го гледате, елате в Пловдив или посетете неговите социални мрежи и YouTube канал. До нови срещи!